Мисля, че трябва да видите залеза, защото в момента последните слънчеви лъчи наистина са много красиви. Няма да го хванем от Камендел, но то няма и смисъл. Тук е достатъчно красиво. Може би последния път, когато хванах такъв красив залез, беше отдавна. Спомням си го още обаче. Специален е. На Камендел всеки залез е специален. Наистина е уникално. И този път няма хора. Спокойно, тишина. Ами, спирам видеото, забързаме крачка, защото ожеднях и имам едно шеф вино, което трябва да бъде изпито. Така. Още малко. Тук да се разкрие. Да, право е скандално просто. Нямам думи.